Здравейте, скъпи приятели на Софийската опера! Радвам се, че отново имаме възможността да се срещнем с вас наживо. Бих искала да ви поканя през следващите два месеца на спектаклите, в които аз участвам, а именно Норма на 27 март, а на 8 април Атила, в която отдавна не сте ме виждали, и Аида в края на месец април. Ще се радвам да се видим и да присъствате на тези прекрасни спектакли, които сме ви подготвили.